В нашата гимназия има много ученици, които идват с велосипед. Това е екологично и здравословно. Но в момента нямаме място, където да ги оставяме. Затова велосипедите са в фоайето, разхвърляни, неудобни и не изглежда добре. Аз съм Симона от 10 клас. А аз съм Николай от 8 клас. И това е нашата екоидея за промяна на средата. Нашата идея е да изградим велопаркинг пред гимназията. Така всеки ученик ще има сигурно и подредено място за своя велосипед. Планираме да поставим 4 стойки. Всяка от тях е с по 5 веломеста, общо 20. За закупуването на стойките търсим финансиране до 500 евро. Стойките ще закупим от сайта Bike Parkings, притежание на Атрактив Дизайн ЕООД. Монтажа ще осъществим с помощта на родители. А средствата, които надвишават исканото финансиране, ще съберем чрез благотворителен кулинарен базар в нашето училище. Проектът ще направи училището по-подредено и по-красиво. И ще насърчи още повече ученици да използват велосипед. Днес велосипедите ни са тук, А утре ще бъдат подредени навън на сигурно място. С вашата подкрепа това може да стане реалност. в нашето училище профилирана гимназия Найден Геров, град Лом.